Добро утро, приятели, на 5 ноември. Сега да видим след 2 седмици употреба как вървят нашата система. Стъклото е пълно, перфектно, ще го изпразним. Пластмасата е минимално, бих казал наполовин като размер. Кенчетата са на 2/3. Много добре. Букука е почти напълен, този също трябва да го изпразним. А да видим сега как се е запазило мръсното. Скочина на едно маничко тук в страни. Не виждаме големи други букуци, храни. Да, никъде не се вижда. Супер! Системата работи. Дори след големия дъжд, когато всичко се намокра, тия неща са стабилни, не са мръднали. Нито вятър ги е избутал, нито ги е някой мръднал, чупил. Това работи. Хората го харесват. Много добре. И ето така изглежда, когато го почистиме и го поставяме първоначалните зародиши, за да могат хората по-бързо, по-лесно визуално да се ориентират кое къде да го слагат. Супер! На 5 ноември много добър резултат. Много добър. Много се радвам.